your game, still I'm the winner. You don't wanna hear the truth, but I deliver. You say trust in God, He'll help you see clearer. If I need somebody I can trust, I'll just buy a mirror. Bitch, I can hear the storm coming, I can see the children. Ой, мога питам къде са ми цигари. Всичко ли ги хващаш? Добре, цигарите окей. А запалка? Това вятър няма ли му пречи на бронза? Не, той каза, че е стабилизиран. Слепи ли правиш се? Почваме! Намерихме къде ще... Да ти помогаме, бе? Я ще пилотираме. Дайте ние се оправяме, а? Какво ще кажете? Аре? И аз да се така... Не сме навъдно. Бъдеш каквото мога. Правят много. И като ядрото ще ти да принципи след 3 години. Не, повече 4 години. Майка ми това беше време. Върти! Вълна пълна за Я покажи какво имаш в багажика. Ей сега. Сега показваме първото. Нещо много специално. А това кокосовото какво е? Само за амазонките. Ключи. Ага да почваме. Ето, покажи как те убивам. Не бе, тия толкова брат. Това е за дечко държат. Така ли, добре си го намерил. Вчера с Тилян го път. Чуете ли само да опитаме там с телефото? Гледай са. С телефона, да? Също. За сега имак. Направо трябва хубаво на тъмбрата, защото не ми се... Така, добре ли съм? Ми горе-долу си. Добре, че изпокъсвам, бе. Нали? Абе, аз пуша какво правим, бе? Сега го вадим. Ама, къде го мислиш? Отстрани? Добре. От трасето ли да е или вие да го Добре. дадете? Ние ще го държим, 100%. Ма трябва да се види. Да, ай отблизо. Ай. Добре, добре, добре. С ножа ли се да или без ножа? С ножа, с ножицата. Само се и съм. Дайте малко някакъв ред да вкараме тук, защото нищо не се... Защото ще виема и номерата. Аз нищо не мога да ме да се събравим. Кой се да търсиш? Значи почвам динките и излизам. Той, например, това нощ ще ме притеснява леко. Жълти, трябва да се... Бата никой няма право да го държи. Ало? Бата никой няма право ми доли. Добре. Еми, нали разкадровката трябва да си гледам? В смисъл? Знамената нали са като се качиме вече в колата? Брат, ела, аз затова сега ще ти донеса разкадровката си. Аз имам копия. За тебе. Добре. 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 А светичката дето е от Вива къде? Сложих я там. Добре. Тия тук няма. От това ключа. И там е при всичките в момента в комплект. В комплект, да.
Да, не му пречи като отзад. Той го е сложил на бавно, значи на втора си кара на... Какво ме питаш, бе? Какво точно, какво ми казва? Ти така ли се облечем, бе? Гейче. Гейче, да. Ети очилата. Е, така само. Това е... Ето снимай ги и тях в бъдещите опции. Само да е такова за... Карваме ги клипа. На главата, бе. Ако ти трябва Стефан по-натам, мога ти го дам. Викам, ако ти трябва Стефан по-натам в някакъв клип. Лича на главата. Марко, чай си намеря някакъв черен парацал за главата, а? Къде ще го намериш? Ей, сега ще питам. Тук букуци колко искаш да... Не, за това си. Получи работа да ги махне. Я, чакай. Какво търсите, кошари? Няма, брат, аз не знам къде има някакво. Нещо черно. Червения не такива. Я се го служи, бе. Много е ягвата, маля. Я да видим къде ще станем, бе. Как ще се станем? На тази гума не мога да се седна, бе. Що да не може? Тя е здрава. Ти можеш да седнеш на нея. Чай само да си махне. Само газовата там, внимай да не... Казвате, няма какво да направи. Не, ако е... Маркоче там към тя. Аз съм ей тук, Аз и сега така откъде почваме. Това в началото имаме два кадъра. Аз мога да се кача и така отпреде. Значи шурен кадър ни е само спускане, брат, и още не си дигнал знамената, да се приготви. Само спускане на димките ще се пушат. Което вече като... Ще бъде димка. И аз това ще чуя някой ги държи или да ги забиеме Ако някъде. искаш, аз ще държа по една димка. По една на снимане. Имаме 6. Добре. Чакай да си взема аз съм. 6 от един цвят, така е? Да, червени. Ти няма ли си отзад, бе? Ма със знамената ще е яко отзад, бе. А не, той да е седен още, Стилян да е още по-отзад. Той е отзад прав, Оги седнал само да кара. А това седалката дали може да се изправи? Може, да. Къде? Еми, Защото не виждам. Това с валенето, тук. какво трябва да направим с апарата, бе? Дигай назад. Чакай. Тя така се дига. Той развее знамената. Яви. Всичко ми взеха всичко. Да. Събера ли при вас някъде? Запалката в тебе ли си няма? Секунда. Мене трябва да. А аз къде съм? Ти си брат, ти си при него за координация нещо, ако трябва да се чуваме да се свърнем. Тя дигна ли го, не мога да звъна. Добре, добре. Зад него и ти ще снимаш. Да. Добре ли? А? Плови ли сме? Марто, какво ще кажеш? Ще се върже с знамената. Да, си Рамбот. Да, бе. Добре, знаеш, кога ли ще отиваме ние двамата пеша тогава? Да. Пробайте. Я карайте ви. Е, с такава скорост! Е, с такава скорост, е така! Е, с тази скорост, брат, трябва да се. Като тръгна да се спускам, тръгвайте! Давай.
Много бързо карат. А гледай виж колко ни е дълга това, бе. Димката ли? Какво правим? А свърши ли ячета? Давай назаде! Давай, дръпнете се! Не бе, не така бе! Ние ви подминаваме и вие сте зад нас! Добре, давай. Давай. Гледай, нищо не му прави, гледай какво прави. Да, сме доста бина. Горе, че живоскопа спасява. Ага. По-плавни движения, че заника. Той вятър са повече го изтощава. Да! Колко му държи батерията? Едната, аз 2 съм заради. Тръгваме! Давай! Давай! Давай сега. Ало, направо му се дома. Дай продължаваме натам! Губих сигнал. Нема организация, брат! Ма не, ние ти звъниме, ти палиш факлата, братле. Аз как да чува, брат. И сега какво правим? Отиваме само на заден, колкото там получава. Паля факта. Гледаш да е до мене това. Ама бавно трябва да го караш, няма как да е до тебе. Добре, бавно ще го карам. Идваме тук, минаваме покрай вас, забравяме, че сме минали и продължаваме да снимаш нататък. Или отгоре, или скачаш отгоре, така че не фаща с вас. Ама аз гледам до тук ти стигне да си го изпееш. А? Аз мисля, че до тук ще ти стигне да си го изпееш, брат. В смисъл толкова бавно да карат. Брат, Ти си седеш е така, братле, без да прави нищо. добре. Дайте ръка. Още отгоре. Абе, брат, ти палим, кое, дай, как ще го направим, брат? Щом виж, че е до тебе дрона, брат, аз като вие, че си запалил факлата, тръгвам. Еми аз ще ги направя, брат, просто вятър ми влияе, вие бързо карате и затова. Звъниш. Мохам назад, ако искаш. Да има още 50 метра. Е, така идеално!
вече трябва да... Дай отстрани, отгоре, по-отгоре, по-птичък поглед. Ето да се стигне до нас. Аз свърши камерата само, батерията само на телефон, на дрон. Иначе правим другия вариант да компенсираме дрон. Да качваме GoPro-то. Тръкваме ги взети. Верно не си ги взел? Ти каза само дрона взема, братле, нали ти звънах, викаме, да вземе техник, ти каза вземи само дрон. Да се обчекавах, че с GoPro само. Той е тук над 5. Няма предно вече, колко часа? Но, ама ние тръснем поне 2.10 на батерията. А колко трябва на дрона се заради? GoPro-то с апарата ще се заради, поне една ще се заради. Яка служи дрон в центъра, бе, и джип. Е, така е, добре. Добре, и така. И последните два, да, другите няма кефи. Но защо? Заради вятъра? Не само смисъл и по-бързо се движихте и не знам. И много ние чакахме след доста време там. Ако ще ти изключа това 4 по 4. Кое? Ти на 4 по 4? Да. Ми както кажеш, както ще е по-удобно. Да. Добре, значи отиваме да вземем пашките, да оставим това и продължаваме. Ти утре на работа ли си, бе? Да. Направи апарата взема. Брат, направо не знам как ще снимаме това в гората. Ние после ще стигнем точно на време за следващата страна. За мацките. За мъндък, не знам. Те в гората, кога ще е на време. Още една трета. Какво имаме да правим сега? Това не е много там, брат. Колко секунди сме да се разбира? Лапто е цял поглед. Не си. Пресичаше повече Бате, според мен гората днеска няма как да стане. Няма да стане. Трябва да е 2 часа. Те в 4:30 да отидем там. А какво има да правим до Почват да се тогава? правят, да кажем 6 да почнем. Ами това трябва да снимаме и още от гора деца. Еми ще ги снимаме как? Колко ще ги снимам? Не да взема апарата и този GoPro. Дрона го ставаме за ред. Ами ага ред. Сега идваме, трябва да вземем още нещо отдолу. Добре, аз само да вземем това да изключа всеки. Добре. Твой телефон да ти дам. Да. Джипа ще ми трябва ли? Се отиваме да вземем техника. Знаеш какво да не? Какво трябва да правим? Не съм ще освободя да държи. Така не можеш като мен. Аз ние ми държа бира. Мотото това е направено да е Яко ли е станало? Ще не трябва да се движи напред и назад. Да бе, яко има много яки карти. Въпреки че то не клюмче, никъде. Не, чай, ти знаеш ли как се Моля си па... 3 секунди трябва да стигнат. Ой, къде си бе? Има на. Врътна долна има. Притесних се, бе. Спадат Абе, нас ще взривиха тук с експлозия. Да, знаеш какво стана? Тук се цялата Земята е така. потрес. Не бе, не е така. Стой, аз го знам как се прави. Май, че джипа ако падне, аз се фърлям след него. Сега го мисля видеоклипа. Не, държам само на едно нещо. Като се фърли ще метне ми капака направо да го Ще го сгубиш снимам долу. видеоклип и ще ходим долу да им искаме 30 бона обезщетение. Плюс за това, че съм падал. Повече трябва. Ти от ли си, ние ще ги оставим тук, пенсионираме се всичките. Да.
За колко ли милиона е този проект? Много, брат. Това е огромно. Кое? Ще ме снима. Що? Марто, да ми дай ги снимам. Давай да ги Марто! Аз се обаче с ножа. Не, бе, това не трябва да... Явно това не е балансирано. Трябва да махнем малко тежестта на това. Така ли ми, защото аз мисля, че това са... Не, няма логика, трябва да е просто или насам, или насам. Не, тежестта няма и няма какво значение да играе. Ти може да сложиш 50 кила долу и пак ще ти балансира. Ти може да сложиш такова, няма значение от това. Трябва да го нацелиш там по тия линейките. Дай, че извади ножа, то няма готина вече. Има един круасан още. Отдолу. Да. А той ги държи. Снимаш още? Снимам, да. Марко, ти си гей. Дай го пак. Гей. Къде са уния отверки? В колата, в джипа ли? Ти скачаш само от Вранглери на БМВ-та. Дай една БМВ-та направим, ако искаш. Голяма играчка. Виж, това трябва да дойде по-напред, за да мога да... Марко. После ако е много бързо се намаляш, значи те са много неща, бе. Това едното е за тези, другото къде са разположени тези. Те са цяло много. Това ти казвам, че... Това примерно значи, че е тежко, щом не спира. Значи, че има много тежест, в принцип. Знаеш какъв кеф е? Не знам, Марта се оправя с тия неща, ама голям кеф. Тук си казвам, слънцето пече, всичко е... Пак видео, да вада ли ноза? Вади го. Няма да скузи, аз съм с фотоапарат. Тук да махна само. Можеш и по двете. Да снимам, да помагам. Тук нещо не сме балансирали. Сигурно. Прав някъде. Не, аз прав. Чакай за мен. А ти къде се движиш? Под тях отстрани ли? Аз трябва да съм значи под назад от тебе. Това е клаксона. И аз на този стабилизатор, а другия докато свикна, ама после е много кеф. Не, с само тия деца е така шак и ръката влиза вътре. Ага, си. Стойте там! Не, успокои се, защото аз на малкото не виждам къде ви е джипа вътре. Да. Ще се научи за... Добре ли, Вадя?
То аз така слабо мога да преценя. Чай или фан? Чай. Снимаш ли? Снимаш. Снимам. Чай. Готов ли си? Да. Давай. Добре, трябва да... Аз снимам, давай. Много е бързо, брат. Работи камера. Давай. Стоп! Снимай. Давай. Добре. Снимам, ама бавно. Давай. Hello, tell me how you feeling. I don't really give a fuck, I'm happy that you're living goodbye. You say that I'm the one who's always dreaming. When you're the one who's always sleeping. H-A-T-E-R, everyone reaching success. You hate me cause you never made choices, never made bad choices, never learned lessons. Първо мене, после него, после станеш на моето място, снимаш Стилян. Абе, това да го махнем е много гадно. Та усмивката. Чакай, че това... Давай. Снимам. Така пак. Дай така как го потърпиш, да се опитаме някакъв по-близък ще я правя. Уникално, бе. И после се връщам Аз какво трябва да назад. правя? Нищо, седа си на едно място и си гледам в пътя. Да, гледай с напред. А знамената ще ги снимаме от него? Да си ги сложа ли е тук е така? Да. Седи се на хиксче. Ще дай, ще Просто ги... ги дръжа и така. Аз ще вървя отпред в кола. Да, снимам. Стой, падна, бе. Това е, нали? Това слънце много ти фърля, тук сянка точно това над теб. Така е добре. Аз нали гледам да държа това, знамената с гръб. Стига, достатъчно. Чай един по-близък ще му направя. Защото съм много сладък. Давай! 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 Давай направо напред! Тука! Дай назад отляво. Давай!
Снимаме! Давай! Какво се смеете, бе, тапа? Стой, хващаш ми лицето. Не. Аз само крака ти хващам. Добре. Снимам, давай. Добре, имаме го. Крачката, добре. Дай пак. Давай. Как се застанали? Готов ли си? Снимам. Дяджи ми завежда като не. Дай една крачка назад. Давай. Добре, снимам. Давай. Аре. Гледайте такива. Ти си беше махнал очилата, брат. Добре, спри. Снимам. Правим цялото. Аре, дай. Добре, дай сега някакви близки на това. Стойте си! Виж аз как. Марто, играй. Снимам аз, давай. Давай, махай. Добре, има. Добре. Снимам. Готови ли си? Давай, снимам. Боли много, бе. Давай пак, че телефона ми се видява. Хай сега, снимам. Марто, кажи нещо за камерата. Бебал си е майката, разбирате ли, изобщо под голямо напрежение съм. Аре сега попъти всеки да си каже мислите за това, което... Аз не искам да казвам нищо. Що? Защото си гей. Кажи как според тебе, как върви снимането? Перфектно. Мислиш? Малко се бавиме, но много добре. Ама въпросът е не да се бавим, въпросът е дали става според тебе. Абсолютно. А? Да. Аз как ще обърна, аз съм много против. Driving skills. Level 0. Дай си назад. Спре, ще снимаш баба, брат. Ей, я викни. На прозорец. Друси толкова мога да стабилизирам камера. Къде ще ти дам после и към? Нали? Тук да се вгърна целя. Да, има място, нали? За него, да. Трудно няма. Искате ли си дръпна? Тук е като женското... Има място. Тази кола е като женското сърце, винаги има място за още един. Ма верно е това. Защо, Марто? Защо? Абе, ти... Какво направи, бе? Стиляне, кажи са, помисли. Кажи защо. Снимахме ли това, което трябваше да снимаме? Да. Ричи, ти какво мислиш? Аз... Нищо не мисля. Карай. Оги ти? Оги да каже какво мисли. Хейцит. Всичко ток. Мисля, че снимахме всичко как трябва. Аз мисля, че претрупахме това трикадъра. В смисъл? Пак изглежда Перфектно добре, стана. просто можеше да е по-разбито на планове, на повече кадри. На едно место просто. Това ли ти беше идеята, Марто? За сега, като гледам и кадрите, много ми харесва. В смисъл, тия кадри, които той е направил, много повече ми харесва. Имаш много по-добро усещане за... за мен това, разбери, че каквото и да се случва, за мен това най-важното. Камерата и как колко милиметра, как са разположени всички засава. Много ми харесва. Това, дето казва ти, шо ли с тези кадри. Ма и това вата е важно, сеща се. Много апаратно, да. Ама не си да покажеш се за такива неща. няма да Греват, ма не, ти трябва да го научиш заради с тебе самия се. Много ясно, аз теб цяло, щом съм се хванал и да снимам. Да, работа, режисьора е... Сутринта много
бат, това чакахме 1 час. Ние тръгнахме към 20:30 горе. По график. Сега трябва да ги натегне да не искаме. Няма да стане. Ще трябва да ги държим до 12 горе. Добре. Аз ще му спъкам на оня гумите. Според мен ще снимаме в град до 8, не знам как. След реално, след това почне на 8 да снимаме с тях да се. Само да спреме да ядеме някъде. Не да ядеме, да вземем храна. Ял ли си ти днес? Не. Знам на Дари номера. Значи въпрос, нали така, ако знам, че не бързаме. Да ви донесем бира, нещо пиете. Да отворим за още така. Мале, вече. Мъкнем ли? Не. Абе, яла ми кажеш нещо за фотоапарат. Майко! Ман... Не, нищо. Обърни се и покажи среден пръст. Ей! Огни отзад най-тежкия. Нещо за камерата, вие ще кажете ли? Не. Това е такъв. Няма да влиза в клипа. Не влиза? Не. Не влиза, вътре. Ще влиза. Гледанията в YouTube са минус 50. Минус 50, да. Гарантирам за това. Марта, ония го изпусна. Не измета ония го. Ама тя бе, там си има... брат, там си има огън, нали? Да има и факел. Ти си човек. Ти си човек. Абе, Марко, може да го вземеш без да разбараш това. Боре, дай да запалиме всичко, бе. Палиме всичко. Тама, не съм тук и съм за малко. И ние така. Не, аз съм от тук, това е проблем. Знаеш какво е? Може да палиме тук, бе, около това, точно гъсно. Да, колко ма? Това е вода на всеки. Това е студено. Ема не мога го палиме това. Това е сухо. Мокро. Ние ще вземе сухо. Искаш снимки? Таксо е. Стой. Бати филма, готов си? Давайте. Той ли? Да. Всички гледат. Ари, аз карам движение, давайте. Ооо, я? Давай. Това си е... Те там трябва и специален. Да, брат, снимам. Снимаш? Да. Не бавно, бе. Вадиш го нормално. Давай. Дай ми, Готов съм, брат. Аз не знам как се прави това възъл, бе. Дай ти помогна. Добре, я. Снимаш ли? Да. Ма гледай да не се вижда, че тук е земята. Давай, да. Да, давай. Аре? Сега близък ще направим на ръката, ако искате. Давай, снимай. Се стиксам за бибитка. Аре, че... Е, сериозен. Уникално става. Няма да ти поде ръка, бе, ти се мъчиш там. Давай. Дай пак. Готови? Да.
Секунда. Дай. О, филм. Някакво очаква. Бате, аз ти казах, бат, ти си налил, бе. Бат, ти си назменян. Хубаво да паля, аз ти казах, че да паля. Аз само сипах течността без искра. Кой ще обадна? Пали го обадна. Аре дай, че гледай какво го няма. Снимаме само тях само. Давай. Снимаме тях как свърши. Дай, защото батерия трябва да се взема отборно. Давай. Къде е прожектор отборно? А той си седна. Да. Давай, ред. Снимаме само тях как свърши. Това не е много. Хора от 30 метра, колко е? Това е тях. Да. Ай. Да. Готови ли сме? Дима, кой ще пуска отзад? Пак дългия ли? Ама то сега сложа веден. Това всичко ли е? Без репетиция, така ли? Ами, ли ще запалиха огъня? Абе, един огън, по-хубаво да го жертва на него, ти ще се събере едно, колкото... Ма давай да спорта. А те да дойдат малко по-напред да сяпа. Да, по-обектив сме. Еми, дългия сме, а? Ти в кой мисли? Аз мисля, че съм големия, но съм широка. Дали? Ще влезе по-силно. Я дай, направи едно пробва. Дай едно пробва, дай бързо. Я дайте една проба. Какво трябва да поставям по 1000 пъти всичко да се случи? Това го виж колко е. Нека така да ги направим назад. Значи верно е много... Аз само те ги снимам само, не? Да, само тя. Еми, сега знам това. Добре, дай само стедикама и да почвам. И пушек ще ни пушим по-долу, Добре, ама само едно. Много филмо си. Дай ми другия само. А? Гой, да. Палка. Къде ги слагаме? Ей, тук ще ги слагаме. Пушука ли? Пушука е така към тях да бил. Добре, ама виж на къде е вятъра, брат. Чули, брат? Виж на къде е вятъра, да. Няма, той ще се промени вятъра, нали знаеш? Колко ти? Тогава, ако трябва да веш, вей с блендата, брат. Тук да няма ветър. А? Почвайте, които да са. Нека ще духат. Чакай сам. От тук някъде, а? Абе, Марто. Виж огъня къде ходи, къде има ветър. Тия е най-хубаво. Верно и това принцип. Това си тигах дрона, някакво течение се създава и... Добре, давай. Добре. Ела, виж преди да почна. Само тях сега, така? Да. Тогава някакво стъмпно. Ама как се видиш, аз съм а да се съберете малко, което е малко. Ама те наш те няма да... Да. Огън отида обаче. Повече движение да е. Марто. Това не се усеща много, защото да го фокуса. Защото се усеща. Не, вие може да слезете само там. Я отидете до огъня. Се стоплите. Ей там. Питай него. Елате тука, бе! Те се топлят. Да. Аре, бе! После се топлиш. Да. Ма не е много централно. Добре, както ще искам движение, бе. Айде дръпнете. Всички излизаме. Дима? Да, пускай Дима. Кажи като си готов. Пуна само си.
Или насочиш към тях. Ти колоната? Ключ. Секунда, брат, че ги е много напред. Готов ли си? Готов съм аз. Готови сме. Ако искаш ела до мен, брат, да си гледаш. Горе остави една димка за после, бе. Ще открадиме дискотеката уравне. Става ли? Къде е дискотеката тук? Училище Европа. Аха. Да. Аха. Да, между другото, наистина. Учениците учат английски, ние им правим мазъл. Йога ни му даде пушек. Бачи по-напред. Чакай, чакай. Свали? Не го лапай толкова. Ей така виж само. Виж. Елена, като си готова, тръгвай. Нека по-клюви ядела. Стоп, тук, стоп. Стоп, е така. Готови ли сме? Давай. Добре да се смееш, ей. Ей, познавам Елена от 5 години. Била ми е на вуз. Готови ли сме? Готови? Да. Снимаме. Напеле! Има ли готови? Снимаме. Много мърдате, по-снимаме. Чакай, давай. Добре. Когато си готова, снимаме. Давайте. Чакай, кой казва 20 лет, да Аре, бе! Давай! Снимаме. Готови? Снимаме. Чакай! Давай! Кой казва? Давай, стой малко! Снимаме. Чакай! Една минута! Аре! Стоп. Highline Blank! Помпай, помпай! Само още един кадър! And I know when the highline blink, follow me, that can only be one. Исках аз да го направя това, мамо, идея. Ето го, аз съм Рембо. Не, виж самолета. Внимай, возиш хора. Това не са чували с картофи. Айде! Айде! Гасни, пали. And I know when the highline blink, that can only mean one. Да, снимай. Да, снимай. Се снима да ни осъди после.